Окей, трябваше да направя видеото на ново, защото нямах място вече останало. Сега, карам по Калифорния, между другото точно под нас линиите, където минават въжетата за Сан Франциско кейбъл карат. Но това не иска да ви показвам. Иска да ви покажа, ще караме сега, ще карам по Ломбард, която е най... зигзаг улицата в света. Ето тук има разни хора с тяхните мотоциклети и сега ще влезем в нея. Трябва да пуснем балата. Отзад може да видите Алкатрас. Сега обаче трябва да внимаваме да не убиеме някой, защото... Така. Започваме по нея. Но отзад може да виждате, това е италианския квартал и кой тава. Обаче, какво е интересното? Караме по една много-много стръмна улица и за да я направят като хората, те се направи зигзаг изцяло. Много приятни цветяеме навсякъде и разбира се туристи колкото искат. Които нямат абсолютно никакво представа какво правят. И трябва да внимавам да не ги отнеса. Значи това е зигзаг след зигзаг. Не знам дали мога да се види много добре тук. Но просто даже трябва да карам на по-ниска скорост. И къщичките. Аз не бих искал да живея в някои от тези къщички, защото паркирането ще бъде малко проблематично. Не мога да паркираш, да спреш. А представи си, ако трябва да отлодваш някакъв голям камион или нещо друго. Тя, как изглежда това назад? Не се вижда добре. Това е улицата. Така, ще направя малко нелегални завои, но както и да е. Това беше Ломбард. И сега аз трябва да отида да свърша малко работа. Да направим едно завойче тук. Виждате, това е North Beach отзад. Кой Тауър. И аз ще спра, защото трябва да си свърши работата и не мога само това нещо да го правя. Окей, чао за сега.